Здравейте, приятели, аз съм Они и днес ще играя в Champion Builder с Марто. А Мишо в разговора. Да. Това е Мишо, който не мога да ви покажа. Кажи го на снимката в скайпа. Ти не можеш. Не мога, той ще спре клипа. Да. Мони, защо? Цъкала си Z. Не те ли е срам? Не, защото ме караха да гласувам за Z. Някой на име Марто и още някой там на име Висака БГ или нещо там как беше. Висака били 11. Да. Цъкат лига. Не. Да, темата е тостер и аз правя най-грозното нещо, което мога. И аз правя най-грозното нещо, което мога. Да, значи си приличате. Стига уе. Така уе. Защото може ще викна брат си. Чакайте хора, строя много яко нещо. Аз построих най-грозното нещо. Марто, колко процента ти е? 22. Аз мисля почвам. Добре. Ние ще си играем. Добре. Чакайте, че ми падат слушалките. И това е моя грозен тостер. Моето е много яко. Моят тостер е много грозен. Като тебе. Ще фраснем. Не, аз направих най-грозното нещо. Аз ще загубя. Ето тук има само печелещи и губещи. Не. Да. Един е печелещи, другите са губещи. Да. А тези са печелищи и са губещи. Аз ще направя филийки вътре. Моето е с букви. Добре. Писал. Добре. То дали се правиш, то се пробваха, но не стана нищо. Нищо, което да се взе. Не, аз нямам взет още. Да. Аз ще цъкам, цъкам свърша, ще цъкам солен сапло. Топа. Аз във Viber написах хай Пепи копирача и той написа. Бате, писна ми от този копирач. Я. Какво е писал? В тая, в групата League of Legends май беше. Да, видяте. Виж. Мах ти копирач. Копи. Копи. Велизаре на линия. Кой ще го добави, за да играем заедно? Когато създава разговора, той може да го добави. Ама аз съм аз, да. Ето те искали. О, файл сканнет и вече се такова файловете. Аз го построих, мой тостер. Дано моето да е първо. Добавих бърчката. Какво е това? Дали? Това е много як. Някой трябва да му цъкне слушалката, Мони. Не мога. Май, това е... Това съм написал. Цензура. Някакъв ми даде Google.
Това е моето. Здравейте, хора. Здрасти. Това е само това в страни на тостера. Еми, как ще го включиш тостера? Да, бас кабел. Мишо, яка снимка. Ей, Велизаре! Велизаре, снимам. Да. Не крещи. Заглуши даже. Който и е. Отидох. Пет вика. Какво вика? Какво вика, ай първи? Ай, защото няма гласуваме, че брат, стига сте писали. Това е не трябваше да стрият конта. Дото. Више, че си. О, това е готин тостер. Маманя. Добре, да ще му дам окей. Маманя. Аз съм гласувам го. Гласувам също тебе, бе. Аз никога не съм имала тостер. Да, бе, то откъде знае, че цъкаш, о! Бе, знае той. Ама защото е флоу. Защото е флоу затова. Защо те какво ще не чух? Защото е в флоу. Е, това няма значение. Ми пак може да види, че... Значи вече има фон. Не, бе, просто има Low Summoners. Заприми. Моля, какво става? Какво е това? Това не е тостер. Бак тостер. Това е тостър. Тостър. Да. Тостър. Тостър. Араме, колко Защо? хора играят? Кажи ма. Искаш ли да те покана у нас? Аз съм у баба и дядо в момента. Велизаре! Какво? Добре, искате ли вие при мен? Абе, Велизаре, бе, снимам. Н. И аз съм на 10-то място. И това ще е, хора. До... Предите! Добре. До скоро.